Честита нова година, хора! Ето ги зарите, перфектно. Аз не се виждам, но няма значение. Хайде! 2026 дойде, а 2025 умре. Дайте излезем малко на светлина и да го празнуваме с детско шампанско. Ето. Това е цветно. Долу, виждаш ли това центъра? Охо! Верно там към центъра. Това ми точно пред нас. Ще отдолу ги пускат, виждаш ли да ги пускат? А, да! Ето вижте, оттам ги пускат, гайс. И така, просто ще мръдам телефон. Това изглежда към конвопети. И там насека. Мали. Уй, фиу. Вижте там. Това е експлозия стана. О, и там също. О, там стана яко червено. Това беше края. Снима ли го? Да. Беше много хубав. Айде, хора. Чао. Величините, виж, там има много хубави. Да, наистина. Чао.